нашата идея, на нашата инициатива е всички студенти да се обединим и тези репресии да ни продължават, защото в момента ние не протестираме за оставката на Митов, а ние протестираме за оставката на цялото правителство. Оставка! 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 И искам да кажа също, че в много държави, видяхме в Мексико, в Непал, революциите започват от младите, от генерация Z и точно така трябва и ние да направим и да скажем стоп на корупцията, защото младите трябва да се борят против това и от нас зависи промяната.